Мои стихове. Спокойното беше край. Сега отново те видях. Самотна лодка и накратко какво ли още видях. На плажа пуст мили зелени. Подърха се вълна пред мен и моите коси развени в януарски ден с мен. Не ще говоря за война, зато и че с тебе си играят и тровят твоята вода. Искат твоя и наша кръв. Черно море, не им прощавай и себе си ти запази. Не дай море, не им се давай на българите ти. Ти знаеш как сега, така, после пак и пак. Брега обхождам с надежда мила. Море, дай ми любов за крила, на лято да те видя пак. Ще бъде ли? Подай ми знак.